Близо 30 клиенти на магазини Аякс бяха зарадвани с награди от томболата, която се проведе в присъствието на нотариус и специално жури. Те спечелиха ваучери за покупка, вино, тениски, професионална скара и голямата награда 5-дневна екскурзия до Дубай. А всички клиенти на магазини за месо и колбаси Аякс при покупка получават 100% прясно охладено, 100% истинско, 100% българско свинско месо с гарантирано качество и произход. И това е така, защото фирмата осъществява затворен цикъл на производство, който започва с входящия контрол на зърнените култури, които се преработват във фирмения високотехнологичен фуражен завод. Специалистите на Аякс внимателно подбират рецептите на фуражите, с които хранят животните, а едни от най-добрите ветеринари в страната следят всекидневно за здравословното им състояние. Фирмата разполага със собствена кланица, сертифицирана по всички европейски изисквания и с хуманно отношение към животните. Хигиената е издигната на пиедестал и се следи много внимателно за нейното изпълнение. Всичко това позволява да се гарантира за качеството на продуктите на фирмени магазини за месо и колбаси Аякс. Семейство Иван и Здравка Желязкови от град Гълъбово са късметлиите, които спечелиха от томболата на магазини Аякс голямата награда екскурзия до Дубай. Емоциите са неповторими, бих казал, защото за пръв път ми се случва да пътувам на такава екзотична, ли да кажа, не знам каква дестинация, защото доста далече е, нали, на арабския полуостров чак. Място, където не съм си и представил, че мога да отида. Толкова много впечатления, емоции, картини от един толкова различен свят трудно могат да бъдат разказани в няколко изречения, обясни Иван и допълни. Човек трудно може да се представи как, като погледне от самолета, да вижда навсякъде и не жълти пясъци, една пустиня, и изведнъж при тебе се разкрива един зелен град. С едни огромни небостъргачи, с много неща, които все са вписани в книгата на Гинес, като най-високо, най-дълбоко, най-широко и така нататък. И в тази пустиня изведнъж виждаме как хората са раззеленили всичко. И всички са дошли да видят това чудо, което е изникнало от пустинята. И аз имах късмета с жадайба да бъда част от тия хора. Благодарение на магазини Аякс. Късметлията е Иван, но именно съпругата Здравка е тази, която го е насърчила да попълни талон за участие в играта на магазини за месо и колбаси Аякс. Тя също е не по-малко развълнувана от спечелената награда. Просто беше невероятно. Преживяването беше невероятно. Това наистина беше един сбъднат сън за нас. И се радвам, че наистина ние бяхме хората, които спечелихме тая томбола.